са ни дришли и не знаят колко е 5 и 5. И без това смартфона ти почна да мисли вместо теб. Роден с късмет, държава с гей митрополит. Нямаш капка мозък, дали е промит. Умствено недоразвит, не схваща словесните възли, усмихвай се, че утре ще е по-зле. Едуард Мърфи. Да не умрете, бе, курви, с големите зурли. До вчера се еше с първия срещната днес детето кърми. Хвана го си мъж с оскъдна заплата и бъгната простата. И какво ще научи децата? Как да серат през устата? Бате, дай да продължаваме натам, че от тези фристайл римички направо ме срам. Тук ли сме фънсици? Айде, правим ли го? Тази песен може би я знаем. Днешно време е тъшак, но винаги мога да стане по-коти, гризящи ногти с моите хора. Кажем ми скални мокви, кажем ми скални мокви, че днешно време е тъшак, но винаги мога да стане по-коти, гризящи ногти с моите хора. Казвам изгалните локви, гоним съдбата, често ни изпреварва с топли. Умираме от глад и студ, рапа ни храни и топли. Живот ни с панелената чунга спитащи. Деца на улицата, адекватно мислещи, вдъхновени от мизерия, грозната реалност описващи. Още заровиш на израстването като личности. Но сега видяното се струваше доста, сякаш вече усещахме как улицата докосва. Знаем колко искаме и колко ще ни коства, вместо да се откажем, добре да се хвърлим през моста. Една единствена цел да докажем, че важим. Има ли желание, има и начин. Връща се назад, но съндъка за спомени е плашен. Думите ни са цветове, а пейзаж е прозрачен. Разбирате какво искаме да кажем. Живота ни е филм и не е късометражен. Докато си опашен, трябва да съм опашен, но първо погледа мрачен. В мен е вторачен. Кой бил важен? Кой бил мазен? За момента мисля как стомаха ми да не е празен. Душевно гасен, ежедневно мразен. Въпреки това креща, светът е прекрасен. Светът е прекрасен. Навън си ти във Варна, светът е прекрасен. Тук ли сме вънсите, извикайте силно. Така.